Теодор Ъков от Ямбол разработва уникален дигитален тренажор, който да бъде полезен в необятният свят на човешката психика. Целта е под формата на компютърна игра човек да изследва самият себе си и да развива конкретни свои качества. За приложенията на тази дигитална игра ще разберем сега от самия Теодор, който е при нас в студиото. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, много се радвам, че съм тук. И ние се радваме, че сте при нас. И че ще може да поговорим за нещо малко по-различно в днешните дни. Точно така. Кажете сега, каква е тази игра? Инсталира ли се? Каква е целта и какво ще играем, ако решим да поиграем на нея? Може би ще ви е интересно да разберете как започна всичко. Всичко започна като един стажантски проект в една софтуерна компания, именно Tumba Solutions, където се породи тази идея за видеоигра за много хора в реално време. Всичко се случва много бързо и се случват много пренос на информация в интернет. След известно време това премина в университетски проект, като първо беше дипломна работа, която беше ръководена от доцент Георги Цочев в Техническия университет. И оттам видяхме, че има смисъл от това нещо. Първо мога да се похваля с една награда в младежката научна конференция на ФНТС, където взехме първо място в конкурса, свързан с компютърните науки. Но по-интересното е, че благодарение на Фонда за научни изследвания към Министерството на образованието и науката, ние вече работим по проект, който има целта да изследва методи за развитие на ума. Сега появи се терминът игра дигитален тренажор. Може би искате да разкажете. Точно, да си го представим какво означава това. Да, това най-общо е игра, която предоставя предизвикателства, които изискват добра координация между ръце и очи. И също така изискват бързо вземане на решения. Дайте ни някакъв пример за това какви предизвикателства може да получим. Всички екшън видеоигри са такъв един пример, като обаче не трябва да се разбира под екшън видеоигра, игра, която има насилие и кръв, но трябва да се разбира такава, която предоставя тези предизвикателства, за които ви говорих. Добра координация между ръце и очи. Но как да установим, че такава игра е полезна? Е интересно. И как да установим, че координацията е добра, защото ето аз игра на столни игри, видеоигри, ръцете винаги с джойстика, но и двете работят. Как да разберем дали лявата е по-функционална от дясната, например? Да, тук не става въпрос толкова за функционални ръце, да, става въпрос повече за познавателните умения. Появяват се изследвания, водещи учени са Наташа Орлов и Шон Грин, които показват, че определени видеоигри развиват уменията като бързо реагиране. Какво представлява едно умение? В сферата на експерименталната психология умение се тества чрез когнитивен тест или когнитивна задача, като един такъв прост пример може да се даде с тестът за бързо реагиране, много прост тест. Човекът стои на компютър с монитор и мишка и една лампа свети в червено. В момента, в който тази лампа светне зелено, той трябва бързо да натисне бутонът на мишката, което показва неговата бързина за реагиране. Така се измерва и неговия когнитивен цикъл. За колко секунди ще успее мозъка да предаде информацията и ти да цъкнеш на мишката? Така. Оказва се, че ние сме много бързи в това да реагираме на промените, случващи се в околният ни свят. В рамките на 250 милисекунди, разбира се, при всеки е различно, но в рамките на 250 милисекунди ние приемаме информация, сравняваме с нашия вътрешен свят и реагираме спрямо нея. Именно това беше и причината, поради която толкова много да се загледаме с моя екип. Между другото, това не би било възможно без моя екип. Инженер Максим Шрабов, Александър Русев и Румен Дойнов, които заедно с мен и Георги Цочев участват в това, да откриваме нови светове. Защо нови светове? Защото аз съм софтуерен инженер. Какво би разбрал един софтуерен инженер от когнитивните науки? Но се оказва, че това е неизбежно. Свързани са. Още повече това отключи една моя стара страст от гимназията, която е страстта към когнитивната психология. И се оказва, че има много нови начини, по които да се изследва как работи мисълта. Кажете ни обаче за кой е подходяща този дигитален тренажор, тази игра и за кой не е подходяща? Има ли определени групи хора, за които е и за които не е? Съществуват такива игри, които са специално предназначени за лекуване на определени симптоми. Има пример с игра, която може да смекчи симптомите на параноидна шизофрения. Нашата игра обаче е изцяло за здрави хора, които да развиват своите умения, като бързина на реагиране,
И се появява един нов интересен термин – ученето как да учиш. В екшън видеоигрите има много такива моменти, в които не си бил подготвен да ги преживееш. Това те научава ти да свикваш бързо с променливата обстановка на света ни. И ако може да отделим малко време само да ви разкажа и за докъде в крайна сметка стигна това. Покрай работата върху тази игра ние разработваме методи, свързани с изкуствен интелект. Като се оказва, че това е нещо, което малко хора знаят, че изкуствен интелект всъщност е пионерите в тази научна сфера са учени на когнитивната психология. Това са психолози, които използват знанието от когнитивните науки и го вкарват в методи, свързани с изкуствен интелект. Заради голямата база данни, която събират и могат да имат точната преценка, ако мога така да кажа. Да, но най-вече става въпрос за вдъхновението от природата и от когнитивната психология, използват това знание, за да могат да имитират човек. Това е изкуствен интелект, имитиране. В един момент се стигна до това ние да формулираме наша собствена теория на съзнанието. И изобщо какво е съзнание, как може да го обясним. Точно за това би била полезна една такава игра. Само чисто възрастово не разбрах от коя възраст може да е подходяща играта. Има ли няма определена такава граница. Всички са поканени да играят. Целта е да не бъде много ангажираща вниманието и да няма много графики, защото се счита, че те разконцентрират твърде много. Но и да развива определени умения, разбира се. Да, сега ние видяхме, извинявам се, че прекъснах едни кадри, където виждаме едни човечета, които се движат. Какво точно представлява играта? Аз отново като любител на игрите. Има ли мисии, има ли нива? Трябва ли ние да си създаваме някаква общност, да се борим срещу някого, както най-често и в игрите? Тази игра е направена за много хора в реално време, като има няколко различни режима. Този, който беше показан, представя такъв матч между два отбора, където играчите се съревновават. Целта е да унищожат противниковата база, но важните елементи на тази игра какви са? Че тя е проста, както казвах, гледа се отгоре. Не знам дали сте се замислили, но когато сънувате, често виждате себе си отгоре. Именно това е една от причините да направим тази игра по този начин, но другата важен елемент е, че няма случайни, така наречените стохастични функции. Или това са тези хвърлянето на зар, това са тези моменти, в които ти не можеш да предвидиш нещата. Идеята е ние да стъпим на това, че ти можеш да предвидиш всичко, стига да разбираш играта и да можеш бързо да отреагираш на нещата, които се случват. И твоите действия да предопределят и да променят играта, фактически, поведението ти. Да. Като тази игра е предоставена за всички, но важни са нейните цели. Предназначението и не е само да забавлява, но спада към тези видове игри, които са така наречените сериозни игри. Тяхната цел е различна от това да забавлява. Примерно има такива примери с игри, които развиват науката, игри, които са за да правят симулации за пилоти или за хирурзи. В нашия случай говорим за игра, която развива уменията. Имате ли идея за това как да развивате тази игра? Как да започва да се разгръща още и още? Работите ли в такава посока? Да, планувано е, но все още не работим усилено в тая посока. Все още работим по проекта, който ни е предоставен от Фонда за научни изследвания. И там се изисква много. Първо искаме да докажем, че тази игра има смисъл. Да развием определени упражнения, които с експерименти, с един от тестовете, които са те за реагиране, за бързо реагиране, именно чрез тях да докажем, че това има смисъл и полза, защото не изключваме възможността, че тя може да влияе зле. Едни от основните проблеми на игрите са, че водят до влошаване на възприятието на време. И до престрастяване, да си постоянно пред компютъра. Финално, колко време се подготвя една игра? Вие колко време работите по тази игра? Защото изглежда много лесно, нали? Мислите и концепция създавате и може би за 2-3 години, но колко време работите? Като софтуерен инженер мога да ви кажа, че много зависи от инструментите, които се използват за правенето на такава игра и за това дали това, което ще бъде направено, ще се използва в бъдеще. В моя случай аз разработвам така наречените игрови двигатели. Или това е код, с който после може да се правят различни игри. И това е една от причините, поради които тази игра има няколко режима и те могат лесно да се добавят още и още, защото по този начин може да бъдат пробвани различни упражнения. И да се надгражда. Ще ни бъде интересно как ще се развива играта и ще си поговорим и следващ път, разбира се, за това как надграждате. Много ви благодарим. Благодарим и много за този разговор.